Здравейте! Часът е 17 и започва предаването на Мариана Векилска, но и тази седмица ще замествам аз, докато изтече карантината й. И днес ще бъдем информативни, разбира се, но както всеки път ще бъдем цветни и разнообразни, защото палитрата от репортери в цялата страна е несравнима. Всички са в готовност да насочат вниманието към заобикалящата ни действителност, без значение дали става дума за събитие в най-малкото село или по-голям град на България. Ето какво ще видите днес. Белодробната болница във Велико Търново остава без медицински персонал. Монтират ново осветление и камери, с които ще следят бракониерите в лесопарк парк Липник в Русе. Започва мащабен ремонт и реставрацията на иконите в Бачковския манастир. Едно от открояващите предимства на предаването България в 60 минути е възможността да показваме на зрителите си и най-отдалечените точки от страната ни, а там хората често се чувстват забравени от всички и незабележими за телевизията. Аз винаги съм вярвала, че точно там са най-забележимите души, а нашите репортери напипват безпогрешно пулса им. Ето сега, виждаме местата, откъдето ще предава днес. Ето я картата на България, Велико Търново, Благоевград, Пловдив. И в Бачково ще бъдем, в Русе ще бъдем също така, във Варна и в Златоград. Ето ги сега и нашите репортери. Ни студ, ни пек може да ги спре. Нищичко не може да им се опре, ако са решили да се домогнат до някое събитие. Благодаря ви, колеги. Започваме, уважаеми зрители. Започваме с изключително тревожна новина от Велико Търново. Белодробната болница там има опасност още в първите дни на новата година да затвори врати. Ако това се случи, вероятно ситуацията с овладяването на болните с COVID и тежки пневмонии от цялата област драматично ще се промени. Сега наживо включваме Зорница Илиева, за да разберем подробностите. Здравей, Зори! Здравей, Мира, здравейте, уважаеми зрители. Съжалявам, но така с телефон в ръка поради технически проблеми ще се включа. По-важното е обаче, че може да опитаме да подкрепим лекарите и медицинския персонал в белодробната ни болница във Велико Търново, която е на първа линия от ден първи, откакто е ситуацията с COVID в целия свят. Тя е изключително важна болница за нас, лекарите и медицинския персонал. Наистина тази новина разтърси Велико Търново. Директора на болницата от сутринта звъни и говори буквално с цялата държава. Здравейте, доктор Денчева. Друг беше повода, важния, който ви потърсихме. Няма да го оставим на страна, да почнем с най-важното. Наистина ли има опасност да останем без болницата от началото на годината? А това е буквално след две седмици. Ами да. В интерес на истината ще си позволя да ви коригирам. Не само от днес сутринта звъня към всички институции. Аз съм започнала да сезирам с този проблем още от началото на миналия месец всички институции, защото проблемът с лекарите стои. Колегите, които бяха на допълнителни договори при нас, за жалост те съвсем не бяха малко напускат. Напуснаха ни. Останалите колеги през месец декември са безумно натоварени. Сред тях също започнаха да напускат колеги. Реално погледнато от началото на следващата година, ние вероятно ще се окажем двама-трима работещи лекари тук, което е абсолютно невъзможно да покрие график. Това е много страшна новина за нас. Хората, които сме все още нямаме пряка нужда от вас, но и тези, които всеки ден. Ето, включваме се, въпреки че вали навън на дъжда, тъй като, както каза доктор Денчева и колежката, вътре е опасно, не спира потока от болни, които се приемат и през двата входа на болницата. Защо? Без грам упрек, госпожо Денчева, защо напускат колеги? Колегите напускат, защото са претоварени. Защото условията са много тежки, условията на работа. Работата е много, пациентите са сериозни, пациентите са проблемни и когато намалеят лекарите, натовареността става изключително висока. И това като сложиш към всичко останало, явно започва да претоварва колегите и те решават да си прекратят трудовите правоотношения. И те са хора. И те са хора. Да не обвиняваме никого. Да, старшата сестра, здравейте, вие сте млада, работите тук на първа линия. Как са вашите колеги? Колегите ми са преуморени, вече на предела на силите са. Трябва да ви кажа, че след 24-часово дежурство имат ден за възстановяване, отново са на работа. Просто не успяват да се възстановят, оплакват ми се. Няма как. Немислимо за доста от хората е да продължат и през новата година. Абсолютно немислимо е, да.
Така, как да бъдем по-практични? Към кого да се обърнем? Стажанти, лекари, дори депутати отидоха до Свищов. Кой би ви свършил най-добре работа? Към кого да се обърнем и да призовем доктор Денчева? Не мога да отговоря. Аз вече съм написала няколко писма до Министерството на здравеопазването, до Българския лекарски съюз, до университетите на близост, разбирайте, медицинските университети във Варна и в Плевен. Написала съм също така писма и до общината, и до местните структури, нали, на Министерството на здравеопазването, на Здравната каса. За нещастие няма никакъв отклик. Единствено, община Велико Търново в лицето на кмета ни изпрати и ни командирова тук един фелшер, който работи в училищно здравеопазване, за което, разбира се, също сме изключително благодарни, още повече, че човек е много ангажиран и много добре работещ. И на него сме му благодарни, и на общината сме благодарни, но за нещастие той е само фелшер и е само един, което оставя проблема все още на дневен ред, така че аз не мога да преценя към коя институция повече да се обърна. Другото, което лично аз съм направила, обявила съм и платени дежурства за хора, които не работят по график при нас, просто за определено дежурство да получават определени пари. Това е още от началото на миналата седмица. За нещастие и на тази обява наша няма отклик. Дано да успеем сега да ангажираме някой, който ни гледа, да дойде и да помогне на помогнете на белодробната болница. Хората тук са невероятни. Както всички лекари в България, всички лекари да не България, да. Отграничаваме някой от друг, всички работят на предела си. Така е. Тази година за нещастие е изключително натоварваща за лекарското съсловие и ние не можем да кажем, че едните са по-страхотни, а другите не. Всички работим и независимо, че тук там из обществото има становище, че лекарите са убийци, са едва ли не врагове на хората, това не е така. Не е така, доктор Денчева. Всеки от нас иска да помогне на пациентите си. Това ваше изречение ще вържа за това, което беше наистина основен повод за това да дойдем при вас. Искам да ви представя другия ни събеседник, Таня Мишева. Тя е учител в едно от училищата в Велико Търново и сега онлайн и децата, и учителите. Доброволческа работа. Хванаха се и направиха една кампания да ангажират децата. След онлайн ученето да рисуват картички, да измислят пожелания, техните детски пожелания. Веднага, Таня, здравей, добър вечер. Здравей. Да покажем картичките. Те са с изключително силни послания. Да, много са красиви, но аз искам да ви кажа някои от посланията, да ви прочета. Останете, мили лекари, все така добри, неотказващи се и усърдни, но най-важното да сте здрави. Бъдете здрави, имайте вяра в себе си. Ние вярваме в вас. Весели празници на всички санитари са пожелали децата. Бъдете живи и здрави, все така всеотдайни в работата и дано скоро намалеят болните. Тук едно от децата пожелава на всички болни да оздравеят и да са вкъщи за дядо Коледа, защото, както казва то, когато дойде той, те трябва да са приготвили мляко и бисквитки. Така е казало детето. И съм избрала още една картичка, в която детенцето напомня Марти от 5 Б, че по Коледа стават чудеса и нека едното от чудесата да е всички болни хора да оздравеят и докторите да се приберат вкъщи при семействата си за празниците. Много мили, много силни пожелания. Има още такива стотици, които наистина трогват сърцата и надявам се да влеят надежда, вяра и оптимизъм на сили. Медиците. Сили, връчваме ви ги. Аз направо, доктор Денчева, почувствах се малко излишни с тази идея, но всъщност сега разбирам, че може би това... Тази идея е страхотна. Дайте тези картички, те са специално за вас. До адресантите тези картички. Ще се погрижа за това. Пожелая едно коледно пожелание, че след като децата са достатъчно ангажирани с каузата на лекарите, с каузата на медицинските сестри, аз лично пожелавам голяма част от тях да подемат по пътя на медицината, за да може те да бъдат нашата смяна и повече да няма такива проблеми с липса на лекари и медицински сестри. Децата наистина са много ангажирани с това, мислят ви с добро, желаят ви невероятни неща, дано това. Детските пожелания ви дадат сили, ентусиазъм и наистина да се намери решение, дано да дойдем скоро и да имаме добра новина. Дано да е така. Дано да. Улица Мира, това е от тук, дано да бъдем полезни и да успеем да помогнем на лекарите, които помагат на нас. Благодаря и на вас. Поздрави на всички деца. Таня. Благодаря. Децата продължават тази вълна от съпричастност. Ще има още много картички. Готвят и една друга изненада, за която се надявам още повече да стопли сърцата на хората, работещи в болниците. Ще я покажем в предаването, разбира се. Това е от нас, Мира.
Изключително тревожна ситуация с белодробната болница в Русе. Наистина ще следим тази новина в развитие. Благодаря ви много за това включване. Продължаваме с Русе. През 19 век Русе, който тогава се е наричал Русчук, е бил утвърден като един от най-значимите градове в европейските предели на Османската империя. По-късно става градът на първите неща. Първата телеграфна линия, първата ЖП гара, първата фабрика, а днес един от най-красивите български градове. Любимо място на русенци за разходка е лесопаркът Липник. Красотата на езерото там обаче е атакувано често от бракониери, които ловят незаконно риба. Затова от общината са решили да поставят лед осветление и камери. Дали обаче това ще помогне? Ще попитам сега репортерът ни Роман Сушков, когото включваме пряко от Русе. Здравей, Романе! Здравейте, благодаря за хубавите думи за град Русе. Точно така е. Макар че лесопарк Липник е създаден през 90-те години, то е едно по-късно творение, се вписва чудесно в картината, която ти обрисува мира за града. Това е любимо място на русенци. За съжаление, езерото там наистина е предмет на набези, на изключително нагли бракониери. За тези, които не знаят, мястото е на 10-12 км от Русе. Езерото е около километър дълго и около 300 метра широко. Има много хубава риба. 200 метра ми сочи господин Димитър Недев, който е заместник кмет, ресорен. С него ще говорим сега. Господин Недев, какви и колко уреди ще бъдат сложени там? Разбрах от вас, че вече се работи. През изминалите две седмици на територията на лесопарк Липник или на Текето, както го е познато сред русенци, се монтираха прожектори, които да осветяват езерото. Това е самото начало. Ще се монтират още и допълнително прожектори, както за трите езера на територията на лесопарка, така и в пешеходната зона. Започна монтажи на система за видеонаблюдение, като се предвижда тя да бъде отворена, да бъде така направена, че да може да се надгражда. Идеята ни е първо да осигурим безопасността на рибарите, които са по езерото, също така да предотвратим и бракониерството на територията на лесопарка. Аз искам да кажа, че ние сме в сградата на общината. Няма как да сме сега на брега на езерото, навън вали леден дъжд, а на всичкото отгоре е тъмно, но нашите зрители, сигурен съм, ще видят картинка, която днес заснехме. Така, господин Недев, да разширим темата. Доста запуснат изглежда лесопарка. Пейки няма, осветление няма, катерушките и люлките са от моето детство. Абсолютно сте прав. На мен също пейзажа не ми харесва. Аз съм един от хората, които всяка свободна събота и неделя се разхождам на територията на лесопарка. Но с поддръжни средства, тъй като на този етап няма проекти, по които ние може да кандидатстваме. Надявам се това да го сторим в началото на следващия програмен период. Община Русе ще направи всичко възможно постепенно да се подобрява обстановката. И само като за начало бих искал да спомена, че благодарение на доброволци и на усилията на Община Русе се проведоха няколко акции за почистване на зоната на лесопарка. Да ви кажа, може би, докато говорите за чистене, ние показваме снимано днес на лесопарка страхотна мръсотия, най-вече пластмаса. Аз ще ви кажа, на втората акция, това беше в един неделен ден, се извозиха около 40 тона отпадъци. Това кога? Това е преди две седмици. Буквално последната седмица на ноември. И странното е, че вие ще ми кажете, че това са пресни отпадъци и опираме до възпитанието, до първите 7 години от възпитанието на хората. Извинявайте, с възпитанието няма да се справим, няма да мине без малко наказания. Абсолютно съм съгласен, затова са ни намеренията да инсталираме камери за видеонаблюдение. За ваша информация и за зрителите също ще бъде интересно, че всички прояви на вандализъм тази година, които са на територията на община Русе, са с заловени и глобени извършители. Нека да напомним, нямаме картина, но това бяха потрошени чешмички в центъра на града. Да, това бяха... Платени ли са те? Да, платени са, възстановени са от родителите, защото се оказах, че большинството от извършителите са непълнолетни деца. Другото, което е, може би, ново за вас и за всички останали, миналата седмица в четвъртък бе последнато и на Пантеона. Потрошени са 8 прожектора, децата са установени,
предадени са на органите на реда и се работи до тяхното установяване и последващи действия. С други думи, трошението ми представа. Аз искам да благодаря на господин Недев, защото отзад в тази зала Свети Георги в общината продължава една тежка сесия на Общинския съвет. Вземат се важни решения, за които ще ви информираме. Да завършим все пак в обозримо бъдеще първото, което ще се случи на лесопарк. В момента сме в връзка с регионалната дирекция по горите. Имаме намерение да продължим с изчистването на терените в лесопарка, тъй като лесопарка е статута му е със статут на гора. Ние не можем да правим много своя воля. Затова ние искаме първо да изчистим отпаднали дървета и дървета, които са легнали върху други. След това да започнем изрязване на изденки, събиране на листа и така крачка по крачка поне малко да подобрим обстановката на тикето. Дай Боже да стане по-бързо. Аз ще завърша с това, с едно желание. Поне на пролет, като отидем до лесопарка, там да има нови катерушки, нови пейки, да има сложени, да има люлки, за да има къде да се забавляват децата. Пожелавам го от сърце на Община Русе. Поне тази козметична акция да бъде извършена, но най-вече желая наистина камерите и лед осветлението, които в момента се слагат и са в финален етап да заработят и да има заловени и наказани наглеци, които унищожават всичко добро, което се прави в нашия град. Да, и после ще те очакваме отново с пряко включване, в което да ни кажеш резултатите и от новите люлки и катерушки, и от глобите, които застигат нарушителите. Благодаря ти много за това включване. Живописно ограден от хълмовете на Родопите, Бачковският манастир, вторият по големина в страната ни след Рилския, ще има нови стаи за поклонниците. Това става след като правителството отпусна 300 000 лева за Светата обител. Със сумата ще бъдат реставрирани и 15 старинни икони. Южното крило на Бачковския манастир сега е в ремонт, който ще продължи след Нова година. Вижте подробностите. Преди 4 години държавата отново отпусна 300 000 лева за ремонт на манастира. Преди 4 години са направени много важни неща, касаещи отводняването на двора на манастира, както и поставянето на нови настилки, които да извеждат събиращата се вода далече от храма. След нова година, с част от отпуснатите сега средства, ремонтът на Южното крило ще продължи. Предстои да бъдат изградени нови стаи за поклонниците, които идват в манастира. Светата обител разполага с около 30 стаи за поклонници и направата на още 20 ще позволи да можем да посрещаме повече поклонници. Друга част от средствата ще отиде за реставрация на 15 старинни икони, някои от които от 17 век. Повечето от тях са в много лошо състояние и се намират в иконохранилището на манастира. Там се съхраняват над 300 икони. Ще бъдат възстановени и два ценни пентаптиха. Вероятно е от 17 век тази работа. А също така имам пентаптих, който е от 16 век. За съжаление, двете от крилата там са загубени, така че само триптих. Интересна е тази икона, която представя все светии. Тя също е стара и никога не е реставрирана, а има нужда. Манастир разполага с реставраторско ателие, в което ще направим и реставрацията, така че иконите да не напускат Светата обител. Реставрацията ще бъде поверена на екипа, който в момента с помощта на дарители възстановява църквата Свети Архангели в манастира. Този екип е ръководен от големия български реставратор Владимир Цветков. Работил на много места в България, но от последните 5-7 години работи в Светата обител. Най-вероятно реставрацията ще започне през лятото, а иконите ще намерят място в музея на манастира. Каква хубава новина ще кажа сега за хората, които обичат да четат, само чуйте. От библиотеката в Благоевград започнаха да доставят книги до домовете на своите читатели и стига те да поискат това. Всеки може да си потърси и намери четиво и да заяви, че желая да го има и то ще му бъде доставено. Причината е, че много от хората се притесняват да ходят в библиотеката лично заради пандемията. Едно голямо браво за идеята на ръководството.
С над 427 000 книжни екземпляра разполага регионалната библиотека в Благоевград и измежду тях читателите могат да избират, макар и от разстояние. Почти всички книги от различни години и отдели могат да бъдат намерени в онлайн каталога на библиотеката. Единствено изданията преди 1960 година все още се качват, така че читателите да имат достъп и до тях. Така те могат да направят виртуална разходка из фонда на библиотеката, да разгледат наличните книги и да си изберат. Градът ни колкото и да е голям, все пак имаме достъп до всяка една негова точка и можем да доставим книгите на тези, които желаят. Почти всичко, което е разрешено, имаме бройки, може да се ползва за дома, може да бъде заявявано и доставено само в петък след обяд до читателите, казахме, на адресите в рамките на Благоевград. Доставката е напълно безплатна за читателите. Единственото условие е да са регистрирани в библиотеката и да имат издадени карти, а срокът за връщане на книгите е един месец. В онлайн каталога може да се търси по автор, заглавие на книгата или годината на издаването й, след което е необходимо да се свържат с библиотеката по телефона или чрез социалните мрежи и да направят своята заявка. Повечето от читателите знаят и си записват. Това е пръстовата сигнатура, отдела, където могат да потърсят тук на място. А червеното и зеленото? Заето от читател или от закрит фонд. Тук така в тази нова система се отбелязва къде в момента се намира книгата, нейния статус. Читателите имат възможност дори предварително да поискат да им бъдат подготвени книги или списания в отдел читални, които на място да ползват. Когато дойдат, вече книжките са им готови, както тези, може да видите, чакат в момента да дойдат да ги ползват читателите, за да не стоят излишно в библиотеката. Дезинфектират се книжките. Изискването е да влизат читателите с маски и с ръкавици по един в зала за 30 минути, не повече. През пролета библиотеката е правила много дарения на книги и списания на своите читатели. Снимахме книгите, които отчисляваме от фонда на библиотеката. Хората си ги поръчваха на Фейсбук страницата. На някои ги изпращахме чрез пощенски куриери, според тяхното желание, книги или списания. Други идваха долу до входната врата. Но тъй като не можехме да обезопасим книгите достатъчно, т.е. да ни бъдат и връщани, затова тогава имахме възможност да прочистваме фонда, дарявахме книги. Въпреки ограничителните мерки, читателите в библиотеката не са намалели, а напротив, броят им се увеличил. Вие гледате България в 60 минути и тази седмица ще съм с вас, докато титулярната водеща Мариана Векилска се възстановява от вируса. Посетете нашата Facebook страница, дайте вашите предложения за снимки, поканете нашите репортери при вас, стига да има какво да ни покажете, разбира се. Ние още има какво да ви покажем, даже времето няма да ни стигне, ако не побързам. Затова ето какво ще видите до края на предаването. Една различна... Една различна Коледа във Варненското училище. Как избраха да празнуват там? Какво си пожелават за Коледа майсторите от самоводската чаршия в Велико Търново? И скоро ще има огромен аквариум за акули. Отново към Русе сега, но този път към кукления театър в града. Благотворителен коледен базар набира средства за закупуване на бактерицидни лампи за Културния институт. Инициативата е част от събитията, посветени на 60-тия рожден ден на кукления театър. В базара с ръчно изработени изделия се включиха всички, и актьори, и сценични работници, и въобще всички ангажирани по някакъв начин с това средище на културата в града. Повече за благородната кауза ще научим от Ралица Маринова. Здравейте! Намираме се в лоето на кукления театър в Русе. Както обикновено, тук е приказно и вълшебно, но още по-цветно е сега, когато е нареден и коледният благотворителен базар, който организират тук в Културния институт. Кой се включи в него с изработването на различни сувенири и украшения и каква е всъщност неговата кауза, сега ще научим от директора на театъра Теменуга Хараланова. Здравейте, госпожо Хараланова! Здравейте! Много ми е приятно да ви посрещна в това наше приказно фоае. За нас винаги е удоволствие да ви гостуваме. Кажете как възникна идеята за този базар? Тази идея възникна всъщност ние за втора година
правим такъв благотворителен базар. Театъра не веднъж е участвал в благотворителни каузи, в името на някого, за нещо, но тук в случая нашият коледен базар е в подкрепа на нашия театър и е под надслов 60 години Държавен куклен театър Русе. Особено в сегашното трудно, тежко време за театрите, театър има крещяща нужда от много неща. В случая тази изложба, този благотворителен базар, я правим конкретно за закупуване на антибактерицидни лампи, които са изключително необходими, за да може театъра да функционира нормално в това трудно пандемично време. Предлагам да продължим разговора си с Жоро и Таня Пасави, това са сценографите на Кукления театър. Те са седнали тук в един приказен, прекрасен кът, който всъщност е тяхно тело. Здравейте, кажете ни вие с какво се включихте в този благотворителен базар. Таня? Най-вълнуващото беше, че всички заедно участваме в тая инициатива, актьори, художници и сме убедени, че екипната работа прави чудеса. Ние се събрахме, направихме си няколко работилнички, изработихме тези вълшебни неща. Не случайно са вълшебни, тъй като всеки един от нас е вложил част от душата си вътре. И наистина, от една страна това са като едни подаръци, които от душа искаме да споделим с публиката си, а тя да помогне всеки колкото може за това, за тази наша нужда да бъде покрита финансово. Какви са посланията и на част от актьорите от състава на Кукления театър в Русе, които също са участвали в изработването на тези красиви сувенири и украшения? Сега ще научим. Първа е Силвия. Силви, какво държиш? Ето това е моето творчество, една коледна звезда, която е изработена от солено тесто. Трудно ли се прави? Значи, то може да се види, нали, на живо, т.е. нещо оригинално, което наистина е изработено с много любов. Това е едно чудесно празнично послание. Любо, държи също две приказни същества. Ти ли си ги изработил, Любо? Аз и Дени, нашата колежка, която в момента, за съжаление, не е тука, направихме тези вълшебни ангели и джуджета, които да радват, да топлят и да красят коледната и празнична атмосфера в домовете на нашите малки приятели. Нека да чуем сега и Йоланда. Тя държи нещо също много красиво, с много коледен дух в него. Здравейте! Това е буркан, който е направен с техниката декупаж. И с тази техника искам да напомня на малки и големи, че всяко едно старо нещо може да го превърнем в нещо ново и не е нужно постоянно да купуваме нови неща. Вие сте подготвили и други изненади за най-малките и не толкова малките си зрители. Тук, както всяка година, виждаме до Йоли, че е специалната кутия, в която всички деца могат да пуснат своите писма до дядо Коледа. А другата изненада е, че те могат да се срещнат и лично с него и да получат своя подарък. Нали така? Коледните представления са специалното участие на дядо Коледа, така че нека да заповядат нашите малки и големи зрители страхотни изненади. Отправяме покана към всички наши зрители да заповядат тук в Русенския куклен театър, както да разгледат този прекрасен благотворителен базар и да си купят нещо хубаво за тях, за тяхните близки, а също и да се потопят в вълшебната атмосфера на представленията на русенските кукленици. Пандемията от COVID-19 промени живота не само на възрастните, но и на децата. Тази година няма да има размяна на подаръци, няма да има размяна и на картички. Във Варненското училище цар Симеон I преподаватели и ученици се погрижиха да съхранят коледния дух. Обаче, как избраха да празнуват там? Даниела Цекова сега е част от екипа, погрижил се за празничното настроение на възпитаниците на цар Симеон I. Дани, здравей! Здравей, Мира! Различна 2012 и 20-та, различни празници, различни делници, но пък еднаквото е дори в повече ентусиазма на учителите и преподавателите тук в Варненското училище. Коледният дух е тук. Хубавото е, че украсата, която ще ви покажем сега, е видяна вече от учениците, не само във видеовръзка, но и преди да излязат в дистанционно обучение. Това обаче, което е интересното, много различно и което сега ще ви пуснем е, ще ни каже директора на училището. Здравейте, госпожо Вилянова. Здравейте.
По-различното в нашето училище е, че в този момент от календарната година ние използваме училищното радио за създаване на празнично настроение. Училищен звънец звъни не както знаем, а с коледни мотиви. Нека да го чуем. Да, в момента чувате част от множеството мелодии, които сме включили в този музикален поздрав. Друга иновация, която тази година се наложи да приложим, това е един виртуален поздрав към учениците, изготвен от самите ученици, включително и към учители и към родители. А това, което традиционно правим... Да, нека да кажем този кът, силата е в корените, да, какво показвате? Да, на светлия празник, големия християнски празник Коледа или Рождество Христово. Виждате огнището с бъдника, който тлее до сутринта на бъдни вечер. Виждате елхата, която символизира вечният живот. Тук сме заложили и съответно от бита на българина доста предмети, включително и съответно постните ястия, които са характерни за бъдни вечер. Като коледното настроение, разбира се, личи и от украсата в коридорите. Още на входа видяхте празничната атмосфера, влизайки в сградата. Позиционирали сме с изделия, изготвени от учениците, и празнична изложба. Сега, ние ще отидем към тази празнична изложба, но първо ви предлагам, докато отиде до моите събеседници, да разберем, да чуем част от посланието, което учениците са записали към своите учители, към своите приятели и към своите преподаватели. Нека видим. Летете снежинки и бийте камбани, че утре е Коледа, празник голям. Белейте се вие, обширни поляни, светът да е бял, да е чист като храм. Земята е причистена и бяла, затрупана с пухкав сняг, и сякаш песен празнично запяла, душите с радост пълни пак. Ой, Коледо, мой Коледо, роди ми се Божи чедо, кравай скача от полица, ври в котлето кървавица. Запей бабо като лани и придам весело да стане продължението на стихчето на последното момченце, което чухте. Ето ги създателите на видеофилма. Ще дам сега думата на Карина. Кажи как направихте това послание? Ами, решихме да направим това послание, за да можем да уважим училището и учителите, които ни учат. Благодарение на госпожа Мария Кръстева успяхме да направим това малко филмче и дано това филмче да достигне до всички ученици. Заповядайте сега при нас, представи се за нас, нека и вашата госпожа да дойде, да видим този кът, изработен специално от вас, с вашите ръце, с вашите послания. Къде ще отиде всичката тази красота, която сте изработили? Казвам се Неделина Недялкова, у 6-ти клас съм, в училище Цар Симеон. Всички тези страхотни изработени изделия ще са за благотворителен базар. За съжаление, за създават се обстановка, това ще се състои в бъдещето, нали, в другата година. Дано да е така, вашата госпожа да я поканим и тя при нас да каже как успявате да мотивирате децата в това трудно и за тях време. Да не забравят, че Коледата наистина е чудо и предстои дано след Нова година да видят всичката тая красота. Да, те видяха преди да излязат, с огромно желание работят, защото първо каузата е много приятна, а това идва и от тях. Те работят с голяма всеотдайност и поредица от години наистина участват в благотворителни базари, както в училището, така участват и благотворителни каузи на общинско и на национално ниво, което само можем да ги приветстваме, да бъдат наистина добри хора. Благодаря ви и с
Това ви пожелаваме една наистина хубава нова година. Чухте коледния звънец, това, което разсънва учениците пък през другото време от филма «Мисията невъзможна». Дано мисията да стане възможна и учениците да дойдат на училище след новогодишните празници и да видят тази красота тук. Мира към теб. Благодаря ти много, Дани. Наистина хора с идеи очевидно работят там в лицето на учителите. Много хубави деца, много хубави играчки, много хубави униформи ми направи впечатление. Ще се виждаме с вас те първа. Сигурна съм. Благодаря ти много за това включване. Това е България в 60 минути, уважаеми зрители. Предаването, което поглежда на добрите новини и примерите за подражание в много близки и далечни до столицата места. Надявам се, че ви е интересно. Останете с нас. Продължаваме след малко. В още от деня очаквайте. Магистратите и пандемията. Как COVID-19 повлия на съдебната система? Разговор с представляващия Висшия съдебен съвет Боян Магдалинчев. И още. В края на мандата и преди парламентарните избори. Каква бе политическата 2020? Анализ на политолога Първан Симеонов. Още от деня започва веднага след новините в 18. Тази вечер в спортните новини очаквайте. Кой срещу кого в елиминациите на Шампионската лига и Лига Европа? Повлия ли COVID-19 на формата на Кубрат Пулев? Отговорът от треньора Михаил Таков. Тези и още теми в спортната емисия малко преди 21 часа. Две думи ще си кажете веднага, щом като чуете следващата новина, а именно. Защо в Пловдив? Но нека ви кажа първо, най-големият соленоводен аквариум ще бъде изграден в Пловдив като част от експозицията на Регионалния природонаучен музей в града. Вход е мащабен проект за изграждането на три аквариума с акули. Съоръжението ще е с обем между 5 и 12 хиляди литра. След като стане готов, музейният аквариум ще се превърне в най-големия по рода си на Балканите. И тогава вместо защо в Пловдив, сигурно ще казваме браво на Пловдив. Но нека оставя сега колегата Николай Решинов да ни потопи в процеса на изграждането на това мащабно съоръжение. Безспорно най-посещаваният музей на Пловдив е регионалният природонаучен музей. А любима атракция на посетителите е аквариумът в музея, който вече е в процес на разширяване. От сладководната зона влизаме към морската зона, за да ви покажа, например, ето тази леопардова морена. Една от най-атрактивните и красиви рибки, които може да видите, когато посетите музея. А сега обаче бързам да ви покажа новата зала, която е в процес на изграждане и тя ще превърне аквариума на музея в най-големия на Балканите, а може би и в Европа, в градска среда. Нали така? Въпрос към директора на музея, доктор Огнян Тодоров. Да, здравейте. Това, което сме планирали да постигнем тук, е наистина нещо уникално и като капацитет е на предела на възможностите ни, защото действително това ще се превърне в единствения соленоводен аквариум, който се намира във вътрешността на страната, с вместимост, обща вместимост около 25 000 литра, заедно с другата зала ще имаме около 30 000 литра сладководна среда, в която ще плуват едни от най-интересните и атрактивни соленоводни обитатели. В тази зала сме предвидели да поместим няколко вида акули, които в момента имаме, в момента 4 вида, с скатове и други отровни риби. Можем да покажем колко големи ще бъдат наистина тези аквариуми. Всъщност, първоначалният план тук на музея е било да има в това помещение два аквариума. Оказва се обаче, че имате място и за още един по-малък трети. Да, в процеса на строителните дейности, действително проекта беше включени само двата 12 000 и 8 000 литровият аквариум. След това вече успяхме да освободим пространство и да направим още един около 5 000 литра, който планираме да е средиземноморски с октоподи, сепи, за да могат така хората да видят максимално различно биоразнообразие. В тези кофи вече сте доставили морска сол за осоляване на водата.
Каква ще е бройката на водните обитатели? Изчислявали ли сте? Бройката ще е различна, защото в някои от аквариумите ще така поместим по-едри видове, които стават на размери до 1,5 метра, например, нашата чернопера рифова акула. В други аквариуми ще сложим по-голяма бройка, да кажем около 30-40 по-дребни видове, така че нали, количеството на видовете е различно в аквариумите. Цялата зала ще е в един 3D вариант. Тоест стените на аквариумите, подовете, тавана ще представляват 3D илюстрации, ще така накара посетителите ни да се почувстват наистина се едно са под вода. Много хора обичат риби, много хора са били в аквариуми, но тук в това помещение е буквално кухнята, водата, обитателите, какво се случва, как минава целият процес на така преработване на водата или какво всъщност е това? Много ми хареса определението кухнята. Действително, в това помещение ние подготвяме водата, когато трябва да бъде подменена в аквариумите. Водата от водопроводната мрежа първо се пречиства с един уред на обратна осмоза, след това се затопля, осолява се с специална сол, която доставяме от различни доставчици, която всъщност е доста скъпа. След това добавяме бактерии, така че водата да стане с същите характеристики като морската вода и чак след това, да кажем, два пъти в месеца подменим около 10% от тази вода. И точно това, което в момента виждате, е причината, поради която е много трудно във вътрешността на страната да съществува такъв тип аквариум, понеже поддръжката му не е евтина, докато, както знаете, по-големите соленоводни аквариуми, например в Истанбул и така нататък, те ползват вода директно от морето и от океаните и нямат този разход и консуматив. Така че това, което правим, наистина е уникално. И аквариумът трябваше да е готов в началото на декември. Коронавируса действително оказа, нали, така негативно влияние върху процедурата, защото фирмата, която изпълнява 3D визуализацията на нашия обект, е затворила заради коронавирус. Но до 15 януари аквариума ще бъде завършен като визия. След това ще имаме така, може би, около 2 седмици да го напълним и да преместим акулите, така че оптимален срок е края на януари. Дай Боже това да се случи и да се върнем отново тук, за да ви покажем най-новата придобивка на Пловдив и на Природонаучния музей, която за разлика от големите частни музеи ще бъде със сигурност достъпна за посетителите, а и най-малките почитатели на водния свят. И ще привлича още много туристи. И в Благоевград отвориха благотворителен коледен базар. До 23 декември гостите и жителите на града ще имат възможност да купят коледни сувенири и украшения, изработени от хора със специални потребности. Деси Малинова и оператора Иван Терзиев ще ни покажат част от изработените сувенири. Здравей, Деси! Здравей, Мира! Част от тези сувенири, които са изработени, които ще видите сега, са на Дневен център за пълнолетни с увреждания, Дневен център Зорница. През различните дни са различни сувенири, защото са изработени от различните дневни центрове. Но трябва да ви кажа, че всички те са с много любов, много обич и най-вече с много труд са приготвени и изработени, защото изработката и подготовката за тези коледни сувенири започва още през лятото. Така ли е, госпожо Караколева? Да, още през лятото. Потребителите на социалните услуги в община Благоевград започват да събират шишарки, материали от нетрадиционни прежди, за да направят тези красиви изделия, които ги предлагаме за поредна година на коледния базар. Със сигурност това отнема и много време, и много труд, и много усилия. Това ги прави още по-ценни и може би за всеки един дом би било наистина една такава красива придобивка, като знаете колко труд и любов е вложено в това. Виждаме, че са естествени материали, изработват ги. Различните дни ще бъдат различни сувенири, така ли? Да, в период от 10 декември до 23 декември всяка една социална услуга на община Благоевград ще има възможност да предостави своите материали, които са направени за коледния базар. В това са включени дневните центрове, защитените жилища, центровите за настаняване от семейен тип. Услугите всички на Благоевград.
И всички те се включват с един или друг асортимент. Ето, например, аз искам с нашия оператор Иван Терзиев да ви покажа за малките дечица. Не е задължено да бъде на коледна тематика, но за това пък е коледен благотворителен базар. След малко ще кажем и защо е благотворителен. Например, един такъв свещник на цена от 2 лева спокойно може да се закупи. Наистина, времената са трудни за всички, но за това пък вижте колко коледно настроение може да ви създаде. Не само на офиса, на масата. Ето, това са едни обикновени капачки, но за това пък направени с изцяло ръчни материали. Това е специална шевица, която също е направена ръчна. Много ми се иска да ви покажа. И ето тези коледни топчета. Те са, може би, най-скъпите на този базар, защото другите цени са между 2 и 3 лева, максимум 10 лева. Това са едни красиви неща, които може би ще останат завинаги и ще носят един такъв топъл спомен. Какво може да кажем? Следващите дни до 18:30 може да се закупят. И да, в дните в определени по график, в часовете от 10:30 до 2:30 и след обяд от 17:30 до 18:30, всеки благоверчанин желаещ може да отвори сърцето си и да зарадва тези хора с увреждания, като им закупи тяхното производство. И да кажем на финала, че всъщност тези средства от тези закупени сувенири отново отиват в тези домове. Да, те отново се връщат в услугата, като всяка услуга отново закупува материали за приготвяне на следващият базар благотворителен. Благодаря ви. Аз ще завърша с ето това коледно чувалче с пожелание към всички зрители. Дай Боже през следващата година да имат по едно такова чувалче пълно с топлина и обич и здраве най-вече. И здраве най-вече, разбира се, да са пълни сърцата и душите на хората и чувалчетата с здраве. Благодаря ти много за това включване. В следващите минути отново отиваме в Велико Търново, където Мирела Дончева ще ни срещне с част от хората, които продължават да съхраняват българските традиции и занаяти на емблематичната самоводска чершия. Тази година тя е приказно украсена и въпреки трудната ситуация, майсторите продължават да творят. Здравей, Мирела! Здравейте от емблематичната занаятчийска улица Самоводска чершия в Велико Търново. Трябва да ви кажа, че до голяма степен духът на старата столица, на Старо Търново, е събран именно на това място, което е любимо както на всички боляри, така и на хората, които целогодишно идват за да посетят старопрестолният град. Особена е тази година в навечерието на коледните празници и наистина липсва това стълпотворение от туристи, от хора, които идват тук, но пък майсторите занаячи, пазителите на българските традиции не се отказват да творят, да правят красиви неща и да показват на хората същината на българщината. Сега ще ви срещна с Миглена Чаталова, която от дълги години е позната на великотърновци като един от така емблематичните майстори. Така че здравейте! Намираме ви, макар и толкова късно, да продължавате да работите. Върху какво творите в момента? А в момента правя една слънчева черга за празниците. Поръчка ми е. Тази година е малко по-различна, малко по-особена, но вие не губите дух и кураж. Как се справяте в момента? Трудно, но няма да говорим за това, да. Какво бихте искала да кажете на всички хора в навечерието на празниците? Вие така винаги излъчвате една позитивна енергия, всички майстори, които сте тук. Това, което бих искала да им кажа, е да първо да са здрави, защото се оказа тази година това, че обръщам и внимание на здравето си. Много е важно. А после да са добри към себе си и към другите. И също така да не губят вяра, да не губят кураж. Българите, обръщаме ли се в тези трудни моменти към своите корени, към традициите? Какви са вашите наблюдения? Да. Не много, в смисъл не са много хората, но са достатъчно, за да може да се запази това нещо. Сега преди празниците търсят ли ви, искат ли да внесат в домовете си тази частица от нашата страна?
Да, защото аз смятам, че българина има усет към красивото. Изобщо като погледнете нашия фолклор, танците ни, занаятите, които сега са станали художествени. И просто това е част от нас, част от корена ни. И то това няма как да се изтрие с гумичка. И да. С това пожелание от майсторите на самоводската чершия, тази енергия слънчева, която изпращат, ви изпращаме и ние всичко най-позитивно от старата столица Велико Търново. Благодаря, туристите ще дойдат лично да се убедят в красотата и слънчевите черги, които и ние тук видяхме. Благодаря ти много за това включване. Най-южният град в България е Златоград. Каквото и да видите там, все ще ви хареса. И забележителностите са наредени една до друга, и хубавите хора пак така. Далече от София, да не говорим за хората от Черноморието, но съм сигурна, че щом стигнете там, вдишате от въздуха, видите меките върхове на Родопа планина, за миг ще забравите умората. В етнографския ареален комплекс, в реставрираните точно като едно време къщи и дюкяни, има ателиета на различни майстори. С един от тях, Тюфекчията, ще ни срещне сега кореспондентът ни в Смолен, Величка Петкова. Знаете ли какво е тюфекчия? Доскоро и аз не знаех, докато не се запознах с един такъв майстор. Тюфекчийството е старинен занаят. Иначе казано, това е майсторството да си изработват оръжия. Веско Асенов възражда занаята вече 20 години. Как започнахте да се занимавате с този интересен занаят тюфекчийството? Ами от малък имам интерес по тия неща. Пищови, ножове и така. И с рисуване се занимавам, в смисъл от малък рисувам. И те нещата вървят ръка за ръка. Трудно ли се отремонтират старите пушки? Трудно е. Зависи в какво състояние е пушката. Или пищова, ако е запазена цевта. И ако няма да гърми, примерно ако е за стена, е по-лесно. Само се прави така да има външен вид и да стои. Но ако ще се ползва за възстановки, примерно, трябва цевта всичко да е здраво там. Защото иначе стават бели. Разкажи ли нещо за старинните пушки? Какво те привлича в тях? Просто, те да знам, има си някаква привързаност към тях. Знам ли аз? Някаква любов още от малък. Просто на времето като малък с списания съм чел, имаше вестници, такива списания, всичко за оръжието. Съм си ги купувал, бях абониран. Ну и така, явно от филмите, или от филмите Петко и Вода, от тези старите филми. Старинните пушки са същинско произведение на изкуството. Някои от тях са с много красиви приклади. Изучавал ли си технологията, как са ги правили на времето? Да, примерно от стари майстори, които съм чел, вече те не са между живите, но в списанията са давали интервюта. Или чрез други хора познати съм питал, контактувал съм с тях. Това всичко от цвета е стара, тук всичкото е правено. Приклада е нов, гривната тук за зафащането е нова. Тия украси също съм ги правил аз. В някои и сребро се е добавяло? То зависи за какъв човек е била. Смисъл, те са си ги поръчали. Кой с какво те е искал и цената, разбира се. Пак е имало и цената. Няма как да стане без цена. Кой за каквото е плащал, това е получавал. Казва, че колкото, примерно, или нож, или пушката е била украсена, толкова бил по-заможен собственик. Разбрах, че правиш и ножове. Какво трябва да се вложи, за да стане един добър нож? Ами мерак, най-вече мерак. Колкото на времето е бил по-заможен младежа или семейството, са правили подарък на младежа с нож, който е бил украсен примерно с злато, с сребро, с набивки, подръжката, украси, за да може да си го носи в пояса. За да го краси примерно и да личи, че заможен човек.
Ергена. Ергенски нож. Това се води ергенски нож. Къс нож. Правиме тук и сега няколко вида. Един от... Значи той е по-права форма, има и с по-извита правиме така. Който се прави по стара технология. Смисъл, това не е отливка, е обков. Билски рок му се слага тук. Тук един особен вид нож правите кози рок. В филма Кози рок се използва там кози рок за оръжие. И тук го правиме за сувенир, просто за украса, за подарък. По-такъв го оставяме по-грубоват, по-естествен. Оставяме си естествените кривини на рога и така. Гледам, че доста пушки има зад гърба ти. Има, да, някои от тях са възстановявани тук, другите първо ще се възстановяват. Така има предно пълнище, после с затвор. Тази пушка е крънка, която е след предно пълнищата. Една от първите пушки, които ги правят с затвор еднозаряди. Защото предно пълнищите се пълнят от цевта тук горе. А тези вече са патронни пушки. И така са били по-ефективни. В смисъл, по-бързо са призареждало и са стреляло. Има ли кой да те наследи в този занаят? Малко има интерес за тия неща вече. Аз сигурно тук ще съм последния така, защото нямаме рекли. Но нищо не се знае, утре други ден може и да се намери някой. Така приключват нашите 60 минути днес. Надявам се, че ви беше приятно с нас. Сега останете с програмата на БНТ. Следва прогнозата за времето и новините в 18. Приятна вечер ви пожелавам и хубава седмица.